Бетон! Дуб! Хомо се дуб! Нали знаеш, това е един делът безмислен екип. Да. Готов? Има? Да, бе. Тя снима от началото как се лъзна долу. Аз ще го едитвам после. То е ясно. Преди ще защита. Вече почна да това редовно между другото. Но само на тебе ще ти става. Да? Това е много ще закачането на ръчното да ще бъде, но друг човек няма да му стане. Много домахва с птиче. Играй с тъмно. И? Удръж ме. Удръж те по щита. Удръж ме по щита. Моя не може обаче. Не, някой друг ще го направи. Не, аз го правя на тебе, защото и ти. Да, обаче не. Вече обаче се усещаме къде се ударя, разбираш? Да. Вече почваме се усещаме кога ще тръгнеш да му удръш. Да. Опитваме.